Казвам се Гешо Васил Евгеновски. Роден съм на 26 март 30-та година в село Врачеш. Баща ми и майка ми са работническо селско семейство. Пред завършването ми на основното образование, трети клас по старому или седми по новому, почнах да работя в Ботевград дърводелец. При един частен майстор, Ненко Войнишки се казва. Когато стана 47 година на 26 декември национализацията, отидохме и направиме първото държавно предприятие ИТА. Там работих до заминаването ми в казармата на 21 ноември 50-та година. След отбиване на военния ми дълг се уволних на 25 ноември 53-та година. Дойдох си през деня и вечерта се роди първия ми рожден син, Васил Гешо Евгеновски, който носи името на баща ми. В село нямаше роден дом, в една къща се ражда децата. А той на 25-ти през нощта след 2 часа ражда. Аз съм седал до жената и видох как излезе детето, как го фана надолу за главата, за краката, удари го по краката ревна. Видох как се роди, седех при нея. И тогава от радост отивам да казвам на баща и майка ми, че си имам момче. Отивам да казвам на жената на майка, че си имаме момче. Радост голема, името на баща ми. На 11 юни, когато дойдоха майсторите да правя първата си къща, понеже аз живеех при баща ми и майка ми една стара слупена къща, дойдоха от родина дом и ми каза, че си имам второ момче. И аз тогава почнах по-голема къща да правя, там където си живея. Направих първата къща, след когато се роди момчето, почнах къщата. След което направих друга престройка, като са двама синове да има къде живеят. Добре, ама след което ми се виде, че къщата, където на сина съм е направил 80 квадратни метра, е малка. Застроих го втора къща, 130 квадратни метра с 17 врати. Направих я, измазах я отвънка, чак наковаме и живеехме много добре. Село ни завиждаше, село ни завиждаше. На 55 години това, което бе постигнал, хора на 100 години не са го постигали. 5 леки кои да имаш, 4 къщи да направиш на тия ръчички. Една поговорка има така: когато човек е много добре, не е на добре. Синът, след като се уволни и почна да работи, се събра с двама съученици, негови приятели. Тримата стана тройка, оставя бради, небръснати, брадати, и спането ги не делеше. Повече бе задно денонощно. След като му дадох пълномощно да продаде жигулата за 6500, тия тримата за 3 месеци на шатрата в Правец изпиха парите. Това мене много огорчи, понеже аз стотинката гледах на 2 да я направя. И влезваме в конфликт заради тези пари. След това, когато аз му правех къщата и той ходеше да си пиеше пиенето, направих всички врати и прозорци, сачака изработих, но отказах да го кова. Аз се зарекох, че до десна жив мой крак няма да стапи на новата къща, след като нуждата ми нанесе побой. От тогава вече станаха омразите големи. Не си спомням точно на коя дата, но беше една събота. Сутринта в 6:30 се почука на вратата там, къде живеем с жената в престройката. Аз станах, отворих му. Като син, нали, доде посеща, той пиян влезе, вади един пистолет, слага ми го на градите и казва: ще те убия. Дедъл се разстелях и теб ще те убия. Викам: защо бе, сина? Жената взе да плаче, едно друго. Аз ще те убия тебе, ти ми пречиш в живота, едно друго. Викам: татко, как не е ли та срам? Виж, каква къща втора ти направих, гаражни врата, едно друго. И аз се принудите избегах, да се скрих в една стара престройка. Пребрах се, той дома седи. И като ме виде, излезе вънка, почна ми наниса побой. Жената се спусна да ме отраве. Той я удари от нощното шкафче вътре. Бини там. Но и аз никъде не се оплаках, поне е син ми. Носи името на баща ми. Хайде, как и да бъде. Да бех ви заразправил. Затова, когато дойде почука, екам на жената на 29 ноември, викам: стави, че брадатия е дошъл пак да ни бие. И тя стана и вика: синко, за добро не си отишъл, отивай си, моля ти се. Той не, тази вечер ще го бие и живот нема за него. И той удари с
десната рака юмрука, да щупи стъклото, да бръкне да отвори ключа отвътре. Като бръкна, взета се среза. И той ме заблуждава се, вика: татко, татенце, чух. Ела му откари с колата на болницата, че ми изтече кръвта. Викам: не сме да изля. И гледам го, той стана, пиян едва ходи, ама влоквата кръв, пистолет гледам в кръвта пред бреверите. И излезе навънка, уния приятелите му качи в колата, откара го в болницата и избега. Аз вземах пистолета и стриг го с едно чорапче на внучетата, такова, сложи го в джоба, да се не врани да ни дотрепе. И аз се чуда на къде да ида сега. Ма като гледам и локвата кръв, рекох: чекай да ида в болницата, да дам кръв да му предават, че много кръв изтече. И когато отивам в болницата, по стълбището срещам екипа, къде съм оправил операция. Вика: къде бай Гешо? Викам: бе, да вземете кръв да прелеете на сина. Вика: каква кръв ще даваш, бе? Той каза, че що ми излея на парчета, ще да направи, за теб живот нема. И тия слезла по стълбите, аз се чуда на къде дода. И по едно време, слизайки по текста стълбето, видох асансьора се отвори доле, ма те ми каза, че в реанимацията са го поставили. И не помня как, качих се с асансьора горе, влезох в реанимацията, той в една голема зала, как лежеше на системи, извадих пиштола и стрелях. Колко стрелях, не помня. Разбрах после, че са били 3 стрели. И оттам се пребрах в къщи, додола милицията, един Минчо Кръстев, подполковник, който моя малкия син и неговия син заедно учия. Биле сме заедно на родителска среща. С един автомат иде напред на среща срещу мене, го насочил и кварталния един Радев, други много милиция. Викам: че бе, свия автомата, бе, я нито съм бандит, нито съм престъпник. Станалото, станало. Какво? Ето ти пиштол, едно друго. И му откара Ботеград в МВР-то. И ето как стана. Стигнах я до затвора, той отиде до гробищата и просто и това ми невероятно как стана просто. След 26 дена, на 26 декември 1984 година, се роди негов син, тъй като снахата бе бременна, което е писано на него. Или внучето се казва Васил Василев Геновски. Аз не съм го виждал това дете до ден днешен. 8 години вече, как то кара ясно в затвора. Но след като си изтърпа наказанието след няколко месеци, аз това дете ще искам да го видя, тъй като това е единственият мъж, който ще продължи нашия род. Но там, където синът ми е погребан, не знае и точно в кой край е, не сам стъпал и няма да отида докато съм жив. Казвам се Петър Димитров Зайков. На 38 години съм от село Калояново, Пловдивско. Завърших 8 клас, скарах курсовете за тракторист, машинист. Почнах работник в машино-тракторна станция село Калояново. И дойде месец май, бяхме се събрали в ресторантът на центъра. В продължение на 2 часа или 3 бяхме добра компания. Провършваше дискотеката някъде към 11:30. Групата излезнахме
навънка, по пътят за вкъщи и другите хора за съседното село да продължат, да си отиват. Аз се издърпах на страна моята жертва и в продължение на 15 или 20 минути говорихме. Го ударах някъде в областта на слепоочието. След това го предърпах в реката, близо до моста, където извърших още най-тежкото престъпление за мен. Там в реката аз му нанеса още няколко удара по слабините, по гръдния кош, въобще където ми видеше окото, там удрях. В един момент в яда си и под влиянието на алкохола, аз му заби байрака. На вторият ден ме извика следовател Шагарминов. Човекът ми вика: знаеш ли какво си извършил? С прости думи казах, че съм отрепал човек. Не кай само човек си отрепал, ти си отрепал цял род. Знаеш, твоят приятел и колега, заедно сте работили, заедно сте общували като Ергене, знаеш, сами. Ако беше останал жив, може би ще да създаде семейство и да отгледа деца. Получава се кай една голяма празнина в този род, който няма да продължи. А никога не си задаваме въпросът какво означава човешкия живот. Когато го отнемеме, тогава почваме да разбираме нещо и да гледаш едно мъртво тяло на студения цемент, където беше проснато тялото на моята жертва в моргата. И живял го много тежко и имах чувството, че всеки момент отвътре ми се надига и имам желанието да повърна. Почнах да се задавам въпросът, защо го отнех този живот. И този млад човек не остави след себе си поколение, ни жена, ни деца. Не, както някой път мъчим се оправдаваме с тези думи, под влияние на алкохола. Не е влияние на алкохола, се вършат всички злини. Има някаква друга сила вътрешна, която не е алкохолът извършил деянието. Някаква извънземна сила или дявол ли се вселя в този момент в нас, за да извършиш най-тежкото. 10 години вече се задавам много често този въпрос. Добре да като сме били пияни, що не се хвърлим някъде ние, самите, ние да се унищожим, за да може другите хора около нас да живеят по-спокойно. Нали, ние може да сме навсякъде, между хората, в киното, в ресторанта. Не може да гарантираш кой може да стане престъпник. Не мога и се чуда как да се ви обясна и откъде е дошло това вличане на дявола в мене. След като бях изкаран за делото, тогава не бях си дал сметка какво ме очаква и каква ще бъде моята съдба. Имах чувството, че самият живот се обърна срещу мен. В смъртната килия прекарах цели 16 месеца. За да изчакаш собствената смърт, да те призове всеки момент.
и да бъдеш изкаран и отведен за изпълнение на присъдата. При едно леко тракане на кентрата или на странична врата, скачаш и имаш чувството, че идва даденият ти час, е настъпил. И изчакваш всеки момент да се отвори вратата и да застанат пред тебе служителите, за да те изкарат. Викаш, айде, днеска минаме, утре сигурно няма да мине. На никой не пожелавам да попаде два на един смъртната килия. Но никога не искам прошка за деянието, което съм извършил. Действително, има хора, може да те уважават, но те гледат с друго око. Аз съм записан вече убийц. И докато съм си жив, няма да си го забравя. Сънувах за мен един кошмарен сън. Вървях аз покрай една пропаст и в един момент имам чувството, че полетам към бездната на пропаста и имах усещането, че беше зовът или викът на моята жертва, която ме викаше при него. Сепнах се в съня си и ставах и цяла нощ не можах да заспа. Има някаква негова сила, която все още се е вселила в мене. Това е фактически жертвата, която ме е свършил, ме вика през себе си. Имало е момент да отида, имало е момент и да не отида. Никой не иска да отива млад. Но щом съм съгрешил и съм го отнел този живот и неговата душа ме кане, естествено аз трябваше да ида при него. Защото аз съм го отнел от този свят. За да живеем заедно и по-приятелски, трябваше и аз да отида при него. Имам желанието, но стана така, че бях помилван. Смисълът ми на живот за напред е да създам семейство. Ако съм жив и здрав, хубаво, аз ще засада едно дръвче. Ще дава плод. Но друго е лично аз да отгледам дете, за да мъча да балансирам тази празнота, създадена в това пространство. Случая беше на 15 срещу 16 април. През деня бях работил. Един приятел помагах да копаем канал.
И вечерта бяхме ходили за бензин, тъй като аз друго не крадех, но бензин крадех. Отидохме за бензин, там срещнахме един пазач с едно куче и се отказахме. Но връщаме. И спре патрулна кола. Спре, от нея слезаха двама полицаи. Питаха какво носиме в чантите. Аз казах туба. Полицаят възкликна: охо, качвайте се, качвайте се. И качихме се. Просто в този момент бях забравил. В мен носих пистолета. След случая много пъти съм се питал за какво точно в този момент го взех. Може би не мога да дам едно нормално обяснение на този въпрос. Просто върнах се, взех тубата, съблекох якито, съблекох Ханцов, взех пистолета и облекох всичко. Не съм мислил никога, че ще го използвам. Може би с него се чувствах някакъв по-сигурен. Или... знам ли. Бяха някакви секунди. Спомних си за пистолета, извадих го. Имах намерение да го скрия или да го изхвърля през вратата. В първи момент това ми дойде. Но старшите беше седнал настрани, понеже беше едър, такъв. Беше настрани и в този момент бърна към мен. Просто бяха някакви секунди. Пистолета не беше на предпазител, беше с спуснат предпазител. В този момент го заредих и стрелях в него. Стрелях в рамото. Никога не съм имал за цел просто да го убивам още преди това. Може би стрелях с цел да го рана и да избягам. Това беше единственото нещо, което исках да избягам от колата. Да не стигна до милицията. Стрелях в него. В този момент се обърнаха и двамата срещу мене. Другият ме фана за косата. Тогава имах дълга коса. Помня само 2 изстрела. Стрелях в другия, втория изстрел. След което се установи, че съм стрелял още 3 пъти, но тях не си ги спомням. Главата ми беше наведена надолу. Нито съм виждал където стреля, нито нищо. След което колата се удари някъде. Отвориха се вратите. Приятелите ми избягаха, аз бях останал сам. Полицая не ме пускаше. Фанах с едната ръка, неговата с другата косата си. Дръпнах си косата. И излязах. Побягах по улицата и отидох да си взема мотоциклета. По-късно установих, че съм имал още 2 патрона в пистолета. Пак. Бях много объркан след случая. Бях и много изморен. Цял ден бях копал. Бях изпил една бира преди това. Кара, че това не е споменато в следствието и другите. Просто не знаех сън ли е това или не. Всичко стана така, като на сън. Просто в един момент не чувах, само виждах. Отидох си, легнах и си казах, че утрото по-мъдро от вечерта. Може би хладнокръвно от моя страна. Спах спокойно през нощта. Сутринта дойдоха полицаите и ме фърлиха в една килия. Помня, че заспах веднага. Другата сутрин събудих се просто. В първия момент не можех да разбера къде се намирам. После разбрах. Тогава се появи желанието да се самоубия. Не можех да си обясня това, което се беше случило просто. И изведнъж за убийство. Закарахме в лудницата. Пропуснах. Там разбрах от докторката, че
приятелката ми била бременна в 6-ти месец. Дойде като гръм. Не бех виждал тази приятелка 2 месеца преди случая. Мислих, че всичко вече е свършило. И след убийството направо всичко. Знам ли? Едно такова. Някой път си мисля все пак, че съм оставил нещо като поколение. Ама... Не знам, един ден, ако писано да се видим. В принцип не очаквах. Не очаквах, че ще ми дадат смъртна присъда. 100%, тъй като в нищо не вярвам почти 100%. Разбрах увода и прочетох смъртната присъда, нещо трепна просто в мен, но поне външно не го показах. Станах спокоен. Може би за това, че бех прибит от бой. И може би, че вече ми беше седно. Беше станала една апатия. Бех придобил. Спомням си близките тогава, как просто всичките бяха очите и пълни с сълзи, готови да заплачат. Майка ми как ме успокояваше, че ще трябва да се оправи всичко. Ще ли да обжалва. Казах тогава на майка ми, си спомням, че ако стане нещо с мене, да ме закопае с мотора. Начално просто не можех да осъзная толкова добре, че съм отнел човешки живот. След това, когато можах всичко да премисля в килиите, тогава може би разбрах, че той е имал жена и той е имал дете. Просто и той е бил човек и аз не съм той, който да решава дали той има право да живее или няма. Казвам се Милорад. Другите две имена не са просто от значение. Роден съм на 17 март 1970 година в град Бяла Слатина. Като малък живеех в село Враняк, на няколко километра от Бяла Слатина. Баща ми по произход е сърбин. Майка ми е българка. Живеехме на края на селото. Просто бяхме бедни, макар че майка ми гледаше доста животни. Просто. Малък. Баща ми много пиеше. И почти всяка вечер ставаха скандали в къщата. Някъде, може би към началото на първи клас, когато бях, баща ми разсече с секира майка ми от лявата страна и до сега има белег. Докторите бяха казали в болницата, че е оставало няколко милиметри. Някаква аорта да се прережало и нямало да има повече. Някъде към 11 годишна възраст майка ми стана бригадирка на овцефермата. Там
някакви далавери беха правили с доктора. И отида в затвора. Баща ми някъде около месец, след като отида майка ми в затвора, започна да води у нас една циганка. Водеше я често. По-късно се пресели заедно с децата си. И с мъжа, който беше строител. И... не знам, просто как си я разделяха. Започнах 6-ти клас в пансиона. Там ми беше много трудно. Просто в един момент се почувствах сам сред почти престъпници, изоставени. Някъде към края на учебната година на майка ми, сестра, убиха единствения син на границата. Тогава си спомни другата ми леля за мен. Бях в 7-ми клас тогава. Към края на годината подобрих успеха. Довърших с 5,50. Там просто се чувствах някак като в клетка. Леля ми беше дружина на Войчо ми учител. Трудно ми беше там да искам разрешение дори да отида да играя. Преди не бе го правил. Майка ми тогава си излезе от затвора. Се омъжи за 3-ти път. Върнах се да живея на село. Не учих просто. През тази година отпуснах се. Започнах да свира в духовата музика. Тромпет. Някъде за около 3 месеца. Ще се научих. Още от малък мечтата ми беха моторите. Просто винаги съм искал да се занимавам с мотори. Може би, понеже това, че съм израсъл постоянно напрежение, постоянни тревоги, това ме направи чувствителен. Просто усещах машината, усещах двигателя. Като че ли е част от мене. Купих си тогава първият мотоциклет. Работех, просто пропуснах. Работех още от 4-ти за 5-ти клас. Започнах да кува щайги в Бяла Слатина, в Булгарплод. Спомням си, че ми плащаха просто 3 стотинки на щайга. На ден изкарвах по 3 лева. Бях беден. Имаш приятели, които бяха богати и нямаха мотоциклет. Аз си имах просто. Тогава нямах книжка. Карах го по поляните. Мечтах да си купя по-голям. Още от малък мечтах за ЧЗ 350. Реших да уча за шофьор. Никога не ме е привличала такава професия, която може постоянно да в една стая. Започнах в Борован. Учих се горе-долу добре. И бях избран за комсомолски секретар още в първи курс. И такъв останах до края. Казармата, може би оттам почнаха проблемите с военните, хората на властта. Повечето хора не могат да осъзнаят какво значи убиец. Те си представят това, че е страшно нещо. Поне аз така си го представях, когато не бях станал такъв. И непременно искат убиеца да бъде убит. Това е глупо от техна страна. Аз си ги смятам просто за колеги. Макар че ние пожелавам да идват тук. Наистина има между убийците и някои, които са като животни. Но поне повечето от тях са хора. Може да сподели с тях. Може би тези хора от обществото и те са допринесли за нещо, за издигането на тия убийци. Може би наистина необходимо, мисля съм за това, необходимо злото. Просто хората да могат благодарение на него да разберат какво е доброто. Някой беше казал, че човек, ако знае, че няма да умре никога, щяхме да станем всичките зверове. Мислил съм доста. Къде идва човек? Къде отива? Може би смисълът на живота за бъдеще би
бил за мен това да опозная човешките възможности, човешките способности. Ако мога по някакъв начин да разбера другите проценти от мозъка на човека. Нали е доказано, че използва някъде около 10%. Че съм сигурен, че има още доста неразкрити неща. Може би за бъдеще. Понякога си мисля, че човек се преражда от едно тяло в друго, просто да усъвършенствува душата си. Ако мога да се върна от другия свят, ще ви разкажа. Няколко пъти, може би, как точно става изпълнението на смъртното наказание. Колкото разбрах от другите затворници долу, има някаква като стая. Говорих с един, който може би ме излъга. Каза, че лепял плочките. Просто си представях повечето, мисля, че си изпълнява нощем. Просто може би не се прави. Мислил съм си за момента, в който ще ме хванат и ще ме заведат долу. Бих искал да не ме връзват. Просто да ме заведат така спокойно, защото аз нито няма да викам, няма да се дърпам. Ще отида спокойно, ще седна на този стол там и знам ли как се застава. И бих искал да гледам. Да не ми затварят очите, ако случайно ги затварят. Някога мъдрецът ми казва, че ако аз страдам сега, то следвато и че в миналото съм престъпил закона. Аз сам съм си виновен за своите страдания и трябва спокойно да ги понася. Успокоявам се просто с такива мисли. Може би страданието е едно от най-големите приключения. То е най-дълбоко. Едно е да умреш, без да знаеш, че ще умираш, друго е толкова време да чакаш. Имам желание да изживея всички тия моменти. Да доживея в крайна сметка до самата смърт. Според мен убийството е нещо нормално. При това, тъй като всеки може да стане убиец, би следвало, че всеки може да бъде убит. Това е до някъде въпроси на съдба. Вижте само това. Около 80% искат смъртни присъди. А това говори лошо за самите хора. И аз много съм мислил точно по този проблем. Дори бих предложил и себе си така. Ако потвърдят смъртната и присъда, да ме разстрелят публично. Така. Да видят хората. Да видят какво представлявам. Защото уверен съм, че повечето от тях си представят убиеца нещо като такова, дето си го представях аз някога. Верно е. Можах да прогледна чак в смъртната хиля. И разбрах основната си грешка, която всъщност ме е довела до това, което се случи, но разбрах и това, че съм имал много малък шанс да избегна тази грешка. Ако в края на краищата съществува душата, в което аз доста вярвам, значи все пак съм постигнал нещо.
Поне до тук в този живот.